Представете си предишната сцена, която видяхте. Какво бихте направили? Как бихте се почувствали, ако знаете, че вашият дом е под видеонаблюдение през нощта? Сигурността и защитата на вашия дом е от изключително важно значение. С нашата камера това е възможно. Тя притежава всички необходими функции, които да ви предупредят за неочакван гост и да ви информира за неговото движение, защото тя притежава детектори за движение. Сега ще ви покажем какво включва комплекта. Упътване на български език, адаптор 12 волта, крепежни елементи, позиционна хартия, камера 8 диода, а тук се поставя картата памет. И последно, водостойчиви капачки. И сега идва най-съществената част от видеото. Как да свържем нашата камера. Приложението, което използваме е Etsy. Инсталирайте приложението на вашия телефон. След това го отворете. Горе вдясно натиснете регистър. Оттам приложението ще ви препрати да въведете имейл и парола. Абонирайте се за канала, ако ви е харесал клипа до тук. Благодаря. След като сте готови, отидете в електронната си поща и потвърдете имейла, който ви е изпратен. Сега напишете тук зададеният акаунт и парола. Пуснете местоположението на вашия телефон. Кликнете плюса. Изберете Wi-Fi камера. След това натиснете Next. Отново Next. Тук трябва да въведете паролата на вашия рутер, за да може камерата да се свърже с него и да има постоянна връзка. Сега трябва да насочите камерата към телефона, за да сканира QR кода от телефона. Когато го инсталира, ще издаде звук. След това отново насочете камерата и изчакайте потвърждение, че свързването е успешно. Тук трябва да въведете парола, която само вие знаете, за да може да имате само вие достъп до тази камера. Паролата трябва да е дума с голяма буква, цифра и знак. Изберете за къде ще използвате камерата.
Тук може да изберете къде да съхранява записите на камерата, на облак или на карта памет. Ние от MStore BG ви я даваме подарък от нас. Както виждате, менюто на камерата позволява да изберете най-добрите настройки за вас. Благодарим ви, че изгледахте клипа до край. Абонирайте се за още обучаващи видеоклипове.